се радостта и опознах аз любовта ти. На всички казвам Боже, аз сега. Бог да те благослови днес теб и твоето семейство, да царува Божият мир във вас и вашите деца. Благословена да е вашата трапеза, която ти дава всекидневно и С радост, Исус, аз те хваля и те величай. С радост, Исус, аз издигам те на всяко